Пак, смисъл, това е голяма-голяма продукция. Има на здраве. Има какво се покаже. Ти тръгваш по-бързо, а вие сте, както бяхте страни добре. Да, да се нещо лепат, колкото от морта, колкото вече се чумува, цял ще бъде леко ваш, кой в един момент вече. Да. Нещо да таковаме, някакъв флеер, някакъв слой да сложиме нещо. Просто формата си отстива с... Как не те бе срам на терен тук, на мой си не знаеш, че Street Fighter врат било по-врат в Mortal Kombat, това не го упринява. По-хиберболизирано, малко по-емоционално. Тя трябва да е така и другите трябва момичета са отстрани, отзад, зависи как го направим. Как се сега? Да ви редко го снимаме. Така. Качувахте надолу, възможно най-атка надолу, атка, възможно най-надолу, най-надолу, най-надолу. Не ми трябва вие да сте силуети, качувки, това не... Тука, след това вече друго ще бъде той да се движи, ти да се движи и така нататък. А то в тоя камера започна с тази. Камера се работи. Всички готови за това. Имаме 5 кадъра и не проме кажа, че им люци не са бъдли. Професионалисти, брат, професионалисти. След като изгубиме тука, повече не ги виждаме. Знаеш, това идея. Минаваш така, се изтегаш да не ги виждаме. Хубаво ме чуй, бе. Продължба не е правена, дойде. Обаче иска на моменти той да го призвика да рече примерно така и ти си... Да, окей. Сега си какво пред ти? Правим пул, няма проблем. Усърка питой в центъра и ние се въртим реално по проблем така. Бъде по-такова, как ти кажеш? Тълно червено. Само червено ще им бъде щата. Само червено ще им бъде щата. Дайте, дайте, по-бързо, по-бързо! Повече такова, вие се... Не, не, вие тичите, не трябва да тичите! Музиката, Илянска, пива и с музиката тук при мен. Е, тук ти искаш музиката. О, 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 лудите! Дайте, дайте! Добре, ще направим по-фатално нещо. О, бале, милоция, брат. Това го правите за BTS. Това е приятелство с отпускване. Изчистване енергийно. Точно така. Айде, що? Дай готов си. И още една 12 пистяра. Защо преценихте точно тая песен да снимате клип? Защото е много гармежна, брат.